Те там, къде Нямам за те. бой. Бягаха от това, от Рейн Файр. Аз предлагам Фифита пак да пълни, защото то ма е късмет. Аре, Фифитков. Давай, Ленко. Пове. Е, сега ще паднат хилърски епици. Мощно... Не, трябва да паднат танкерски епици. Мощно хил на танко. Аре, е танкове. Кой му трябва танкове? Хилърски епици хилъри са трябва... Но те хилърите не ма хил. Имам чето сингъл таргет мобовете. Щото нямат епици. А, Летко, добре, хубаво. Тихо, тихо, тихо. А, давете, уест. А, то просто си отива там. Няма как да го се вземе. А, няма. Да, следващия трябва да дойдат още. То нема агро, така че не мога да го танкват. Трябва да го бият. Идат. Ей. Жора е там на входа. То големият трес си отиде посреда. Мощно хиловете. Два останаха. Хиловете мощно. Един нов дойде. То са на един стрън да ходи. Тръгва. Убийте то ад. То го хилва, май. Не го хилва. Така. Бием адовете. Адовете бием. Той при мен остана само един, така че. Докарвайте ги тука. Бием боса адовете, почне. Съберете ги в бос. Съберете ги в бос. Мелетата, момчета. Мелетата. Хероизме. Няма се 3 секунди. Барабани. Да го дигам ли еблюто? Дигай го. Като свърши файта, не излизайте от стаята. Той ще свърши ли? Имаме ли демпто? Ми не знам. То от танковете за... Хероизма да го пускай ли сега? Не. Два моба има, убийте мобовете. Танкерски щитове. Град се радва. Айде град.